проектът на детски отдел на библиотека Родина е по повод Деня на Стара Загора и ще продължи до края на седмицата. Заниманията преминават под наслов върху кълбото земно свати градът на улиците прави, на художниците и поетите. Екипът на телевизия Стара Загора присъства на мултимедийната презентация на разходка из Язмото, в която участваха второкласниците от 9-то основно училище Веселин Ханчев, членове на клуб «Приятели на книгата». При нас са учениците от училище, 9-то основно училище Веселин Ханчев, с класен ръководител Златана Стойчева. Днес имахме презентация забележителностите на Стара Загора и по-конкретно на Язмото. Децата в момента отцветяват животните, които обитават парка. След това ще направим пано, викторина с забележителностите на Стара Загора и имаме малко творческо ателие. Ще направят таралещчета формата на от листа. Освен че отцветиха сами животни, които живеят в Старозагорския зоопарк, децата направиха и постер с забележителностите на Стара Загора. Надявам се, че се забавляват. Приятно им е при нас, след като идват вече толкова време. Проектът включва още викторина «Познавам ли своя роден град» и рецитал по стихове за Стара Загора. В него ще участват и ученици от началния курс в СОУ Иван Вазов и първо основно училище Георги Бакалов в Стара Загора.